Доброе утро! Почвам ден много свежо. Много сделано вънка. Но, бля, малко кръстите, обаче тем на зала. Защото съм дивак. Чилам. Коста? Ава, как е? Дива! Бе, брат, тая катафалка, брат, че? Да, хората умират да се качат с нея. Сега се прибрах и се почва голямото учене. Боже мой, сега забелязах колко са страшни детските кукли. Вижте. Това е само кукла. Това е само кукла. Какво може да стане? Окей. Свърших, сега отивам стати до магазина и после ще вземем Еля. Малката мишка. Сега отиваме вкъщи и там ще ми кош правим. Айде, дай тук. Тук. Има мако. И с Еля сега аз пия топла супа, а Еля си гледа филмчетата. Малките тъпи филмчета, малко тъпи бебеци, малко тъпи бебеци. Дай тук. Това ще за днеска малко тъп ден. Ама има ги такива. Харесайте, абонирайте се, коментирайте, споделяйте. Айтуб!